Това е трети епизод на Теда. И това е златния чест. Има 2 златни пари. Добре. Има Това е. малко. Фак, на едно сърце съм! Има пошенки. нещо. Убивате! Има и някакво спайкс, което не знам какво е. Фак, зомбита! Не са зомбита, някакви черепи, бягай оттам. Долу има черепи. Да знаеш. Окей. Окей, аз започвам да търся. Тук има лит. Добре, трябва да го изкопая и се връщам. Чакай, трябва да взема бързо честа. Какъв чест, бе? Да ги вземеш, ти взели златния? Аз съм взел златния. И аз взех златния. Аз взех другия златен. Вече имаме постижение. Да. Фак, идват! Идват тъпите прилепи! Гадост! Умри! Ама той имаше и някакви черепи долу. Аз съм чула, че от скелетите ти падат едни на име хук и с тях мога да си направиш такива кукички, с които да ги изстрелваш и да се качваш. Сериозно? Добре, аз се махам. Що? Ами, за да не умра. И влизам. Защо? То няма смисъл. Той без това нищо няма ти стане. Не, нали, ако умреш ми паднат игрите. Ще ми паднат парите. Верно. Имам 2 златни парите, трябва да са много важни. Виж, една силвър паричка е равна на 100 такива копър. Окей, дай. А пък една златна е равна на 100 силвър. О, супер. Тоест 1000 копър. Отиди при огъня, дава ли ти кръв? Ами по-бързо ми дава. Супер. Значи вярно. Виж, имаме постижения за желе. Чакай, искам да видя това какво е. Какво бе? Гледаш ли ме? Да. Пю! What the fuck? Чакай, ще направя няколко. Аз имам 66. Чакай, искам да оцеля покрива. Оцели го! Как го правиш? Ето го бе. Аз ще направя цели 6. И те за какво се използват ти? Това явно е за да го изстрелваш и от него да слагаш въже. What the fuck? Изстреля го на такова нагоре и то ми... Брати, можеш ли е това? Виж, е така. Чакай. Я. Да, това е от тия спайковете. Шоу спайкс. И какво е това спайкс? Виж го. Това е като някакво тигърско. Виж. И ти откъде го намери? Златния чест. Добре. Имам и тюнгест килчета. Аз виж какво имам. Не знам какво... Чакай, стой, искам да го сложа някъде. Я. Какво? Е това? Ами, това е... Angry Count in a bottle. Angry Count. Angry я ми го дай. Я. Чакай, я. О, виж, гледай. Я, искам да вия нещо. Виж. Гледаш ли ме? Да. Я ми го дай. Това сложи си го в уния зелените. По-долните зелени квадратчета отстрани. Ма ти откъде я разбра? Ами, то брат няма как иначе. Няма как да освободиш облак. Тук няма облаци. Те да се взимат. Не трябва да няма. Сложи си го и пробвай. Сега текто. Вече и двамата имаме такива неща. Чакай, на моето списъче е материал. Кое? What the fuck? Кога? Значи, трябват ми тея шоу спайковете и климбинг клоус. И ако ги използвам, ще ми се получи Tiger Climbing Gear. Тоест тигърско... Чакай, стой. Тигърско нещо. И то също е материал. Виж. О, мага! Сложи го някъде. Опитвам се. Чакай, седих се. Виж са. Цъкни на това купче, отдолу му.
Ей, тук отгоре цъкни. А, Не, дай. Дай аз. Ето. о, гледай якото. Ти откъде разбра? Ами, брат, щом не може така да го сложим, това трябва да са сигурно като фенерче. Добре. Аре, колко ста... да. Не, чакай. Не, чакай. 6 минути са минали. Добре. А... Ей, виж! Гледаш ли? О, супер полилейче! Ей, вече сме супер готини. Ага. Имаме много яка къща. Мгм. Имаме... Наистина е яка, имаме и по всичко. Окей, аз отивам в мината. Окей. You can use your pickaxe to dig. Да, ясно. If you want to survive, да. Press escape, да. Ага. Ще в мината. Друго? Идваш ли в мината? Ей сега. Now that you have some ore, you will need to turn into bar. In order to make items with it, this is requires a furnace. Да, имаме furnace. You can create a furnace. Какво видя, бе? Нищо. Просто кашлям. М. There are many different... Oh, виж! There are many different ways you can attract people move in your town. Някакви като град, да му правиме хора в нашия град. Помагай! What the fuck? Гледай! Защо го направи? 50. What the fuck? Пуснах си меча. Най си отворих вратата и те станаха 50. Окей, аз умирам. Аз ще ги бързо путам. бягаме. Защо? Бий се, де! Аз нямам меч, аз го пуснах и ти го взе. Не знам. Я само е такова. Тю. Еми, бий се, пак става. Бум, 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 gotta get, бум, бум. Не, тя ще ме убие! Омага, и се прави за това. Имаме зайк, бързо затвори вратата, затвори я! Влизай! Имаме зайк. Yes! Е! Дай ми меча. Меч. Омага. Ето го, о, меч. What the fuck? О, Имам някакви неща. какви неща. Едно на име Шакле. Аз имам огнени стрели. Искаш ти дам едното? А? Омага, виж колко. Омага. Виж, ето го. Какво е това? Не знам, някакъв шакъл. Моето ми дава спид. Нали спид, да бия Кое? по-бързо. Кое бе? Моето, което съм си сложил. Какво е това? Брат. Това е. Two people will not live in some home. Once their home is destroyed, they will look for a new place to live. Добре. You What can for? view housing interface in the view housing open. Не бе, чета го. If you want merchant to move in, you need to gather plenty of money. Silver coins will do the trick. For a nurse to move in, you must want to increase your maximum life. If you had a gun, you better use dual. Виж зайка! Бързо виж зайка! Окей. Добре, брат. Тъкмо щех да разбера как да правиме хора и ти отвори вратата. Ели. Явно им трябват къщи. А къща за да се направи трябва стол, маса, врати, светлина и стени. Виж зайка. Айде ей това къща, къде ти я правиш, айде да я направим за някой. Как ще го спомнем? Дре, виж скъпания зайк. Чакай, аз ще го пия. Той може ли аз? Добре. Аз, брат, имам по-добри. Искаш ли да ги видиш? Какви са? Дай ми лък. Защо? Ти си напреден. Имаш... Дай да не... Да не можеш оттам да си направиш. Ама да не хабим дърво. Аз и без това нямам достатъчно дърво. Да, нямам достатъчно дърво, дай ми твоя. Ще го върна. Ти дърво.
Защо ми даваш дърво? За да си направиш лък. Добре. Ето го, лък. Глей са. Гледаш ли? Да. Чакай само си махна и те с ненужните. Глей са. Яко, откъде как ги направи? Взех ги от честа. От един златен чест. Какво? И я, мога ли да ги направя? Мога да направя още 10 такива. Яко! Трябват ми 10 нормални стрели и една паднала звезда. Направих си още 20. Ти що не... Чакай, искам да ги спрем върху зомбитата. Дре, що ми имаше стрели? Защо? Стай. Какво, защо? Нищо. Убивам ги! Абе, брат, това мога правя заря. Пиу, пиу, пиу! Поздравления, новата къща е отворена! Пиу, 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 пиу! Така мога да си осветяваме. По-добре точно. И мисля, това е края на клипа. Надявам се всичко да ви е харесало. И довиждане!